Историята на Флора Бургас, уникалният експозиционен център, или как няколко стари найлонови оранжерии се преродиха в модерна сграда с вертикални градини, зелен покрив и фотоволтаични батерии. Как още преди да е построена, сградата бе одобрена и сертифицирана от експерти на Британския музей. Как бе изградена за рекордния срок от 9 месеца. Как веднага след построяването си печели престижната българска архитектурна награда «Сграда на годината» и сребърна европейска награда на форума International Green Apple Awards в Лондон. Как едно място, което десетилетия наред се е ползвало само броени дни в годината за изложението на цветя Флора Бургас, а през останалото време е тънело в разруха, се превърна в целогодишен културен център, който кипи от живот през всички сезони. Днес експозиционен център Флора Бургас привлича хиляди посетители с културни и научни форуми, изложения на екзотични животни, джаз фестивал, куклен театър, конференции, строителни изложения, дегустации на вино, обучения и лекции. Тук се провежда мащабният литературен фестивал с книга на плажа. Организират се ателиета за ръчно изработени сувенири, базари за чуждестранни стоки, биохрани и техника. Експозиционен център Флора е мултифункционално пространство, подходящо за провеждането на всякакви събития, но името и историята му са свързани с знаменитото изложение на цветя Флора Бургас. Един празник, който привлича многобройни участници от страната и чужбина, подкрепя производителите на цветя, храсти и овошки и подпомага техния бизнес, като същевременно внася средства в общинския бюджет чрез таксите за участие.